Здравейте! Аз съм Яна Маринова и ще ви представя програма за развитие на регионите 2021-2027 година. Днес съм в град Кюстендил и ще ви покажем кадри от обновения Общински театър и централна пешеходна зона пред сцена Олга Борисова. Една от основните цели на програмата е да се намали драстичната разлика между напредъка на югозападния район и всички останали в страната. За първи път са включени концепции за интегрирани териториални инвестиции, които ще придадат фокус на стратегията за развитието на съответния регион. За този приоритет са избрани 40 малки и големи градове, които сами ще разработват важните за техния град проекти. Предвидените мерки в програмата са насочени към повишаване на енергийната ефективност, осигуряване на достъп до модерно образование за всички, осигуряване на качествени и ефективни социални услуги за лица, които се нуждаят от подкрепа, подобряване на здравните грижи в районите на страната. Програмата разчита и на нас, и на нашата отговорност и активност, за да успеем заедно да постигнем ключови проекти и приоритети за нашия град и регион.